И така ето вече, че пред мен е учебна тетрадка номер 2 по български. Страницата е 28. Само на тази страница ще работим днес. Другата е за поправката за следващата седмица. Заглавие, описание на животно. Първо упражнение: състави и напиши пълно описание на магаренцето, като продължиш написаното. Така, имаме си заглавие магаренце, отдолу пише описание, защото точно това ще правим сега. Първото изречение ни е написано, второто ни е започнало. Започнато ние трябва да го довършим. Магаренцето е родено наскоро в двора на една къща. Преди да продължим с описанието на магаренцето, ние досега си говорихме за магаренцето в учебника. Нека да разгледаме колонката помощ. Голяма глава, ушите му са дълги и щръкнали, рошева козина, големи очи, сиво с бели петна по корема, дълга опашка, тънки здрави крака. Всичко това е свързано с първата част на нашето описание, а именно описание на външния вид. Не случайно тук съм написала 1 точка. Тази единичка ме подсеща, че първата колонка, тя е отделена с малко бяло място, пропуснато от втората. Всички тези думи и словосъчетания ще ми помогнат да направя описанието на външния вид на магаренцето. И така, как съм продължила второто изречение? То е още мъничко, но главата му е голяма, запетая, а ушите му са дълги и щръкнали. Точка. Слагам запетая след голяма, защото когато имам буква А, както и когато имам думичката но, когато имам че, когато имам защото и други такива думи, с които постепенно ще свикнете, винаги пред тях се поставя запетая. Пред тях. В случая няма как да сложа запетаята тук, защото не е редно реда да ми започва с запетая, а след това думите, и затова поставям запетаята на горния ред след думата голям. И така да прочета още веднъж. То е още мъничко, запетая, но главата му е голяма, запетая, а ушите му са дълги и щръкнали. Точка. Сега отивам на колонката. Това за голямата глава и за ушите дълги и щръкнали вече го използвах и вече го написах в своето изречение. Допълних второто изречение. Затова продължаваме натам. Следващото изречение, с което описваме магаренцето, може да започне с думата има. Има рошева козина и големи очи. Точка. Следващото изречение може да звучи така. Поправяме буквата Т на главна и ще стане. То е сиво с бели петна по корема. Точка. И последното изречение, с което довършваме описанието на външният му вид, отново започваме с думата има. Има дълга опашка и тънки и здрави крака. Точка. С това приключва първата част от нашето описание. Когато започнем да пишем втората част, т.е. да описваме характера и поведението на магаренцето, не бива да пропускаме ред след описанието на външният вид. Само трябва да започнем на нов ред, 2-3 пръста по-навътре в реда. И така. Кротичко, не безпокои майка си, жално му е за нея, весело върти уши и опашка. Тези думи и словосъчетания ще ни помогнат да ги включим в изречения, така че да опишем външния вид, да опишем поведението и характера на магаренцето. И така, как започваме? Вижте тук каква светкавица съм ви нарисувала, за да ви подсетя, че следващата част от описанието започва на нов ред, 2-3 пръста по-навътре. Можем да започнем с първа дума магаренцето. Малко съм сгъцкала, пренесла съм, защото няма къде да я събера. Магаренцето е,
кротичко и не безпокои майка си, запетая. Жално му е за нея. Точка. Ето го нашето първо изречение от втората част на описанието. След точката, ако си имаме място на реда, продължаваме. Весело с главна буква върти ушите и опашката си. Тук съм сложила запетая. Когато му говорят. Точка. Някой, ако иска, може да сложи точката и след си. Весело върти ушите и опашката си. Но аз съм допълнила и съм разширила изречението. Весело върти ушите и опашката си, запетая, когато му говорят. Точка. Ето как ще изглежда описанието на характера и поведението на магаренци. Две изречения. Първото от които започва на нов ред, 2-3 пръста по-навътре. Остана ни третата част от описанието, а именно тази част, в която всеки от нас изказва своето лично отношение и мнение към описвания обект. Третата част, тази светкавица ни подсказва, че отново сме на нов ред и да имаме място на горния го оставяме. Нов ред, 2-3 пръста по-навътре. Започваме. Магаренцето ми харесва. Точка. То е мило, запетая, смешно и забавно. Точка. И с това нашето описание, цялостно описание на магаренцето завърши. Повтарям, то трябва да се състои от 3 части. Първата част описва неговият външен вид, втората част описва неговият характер и поведение и третата част описва нашето отношение към него. Всяка част започва на нов ред. Ето виждате тук имам място на този ред, но то остава празно. Всяка част започва на нов ред. 2-3 пръста по-навътре в реда. Между отделните части, които описват външен вид, характер, лично отношение към описваният обект, не се пропуска ред. Няма нужда да оставяте празен ред. Просто започвайки работа по втората част от описанието, работите на нов ред, 2-3 пръста навътре. И след това продължавате с третата част. Мисля, че това е всичко. Дадох достатъчно разяснени и обяснения. Ако сте слушали внимателно, не виждам проблем да се справите сами. Желая ви успешна работа. Не е необходимо да изпращате снимки от описанието си на госпожа Николова. Снимки от описанието на магаренцето ще ви помоля само на мен. Нека родителите ви молбата ми сега е към тях, така да снимат и да се убедят, че всичко на снимката се вижда, че са хванати редовете от началото до края, защото понякога не виждам части от думата, че снимката не е размазана, защото и това се е случвало и ми е много трудно да проверя и съответно да рецензирам и да направя препоръки за поправки. Така че очаквам, деца, когато успеете с описанието на магаренцето, да получа вашите снимки на тетрадките ви на своя имейл. За сега нека да е на моята поща. Когато стартираме виртуалната класна стая и всички се съберем в нея, може би ще променим начина на изпращане на домашните, може да ги качваме и там, но ще видим как ще се виждат, с каква големина ще се отварят файловете. Това ще го коментирам с вашите родители, не е ваша грижа. До скоро!